контролните органи. Ще продължим с специален гост в студиото, който да говори за това как в България става проследяването на произхода на месо или на други хранителни продукти. В случая специално ще говорим за месопреработвателите. Сега обаче имаме връзка с Аспарух Йорданов, когото виждате в Лондон. Аспарух, здрасти, Паро. Този е голям проблем не само в Европа, защото, както ние видяхме, това е една верига, която започва от Румъния, минава някакси през Кипър, се завърта през Франция, отива в Швеция и накрая се оказа, че английски... Пристига в Великобритания и Ирландия. И ужас. Нали, трябва да кажем, че конското месо в Италия и във Франция не е проблем. Обаче англичаните да едат конско месо, за тях това е светотатство почти. Извинявай, не те чух за момент, ако можеш да повториш, защото имаш... Казах за това, че англичаните да едат конско месо, за тях е светотатство. Почти. Разбира се. Правителството от тук в Великобритания каза, че всички трябва да бъдем готови всъщност и за не толкова добри новини, след като излязат резултатите от пробите, които се правят дори в момента. Оуен Патърсън все пак успокои обществото, че за момента риск за здравето на хората няма. Експертите споделиха, че само по себе си конското месо не би трябвало да окаже негативно влияние върху хората или поне не повече от което и да е друго месо, но агенцията по стандарта на храните на острова проверява за конско месо във всички говежди продукти. Било добре, бургери, тогава какъв е проблемът? Защо се притесняват? Основното притеснение е дали на конете е давано лекарството фенилбутазон, което вече променя коренно ситуацията, защото ако има наличие на това лекарство, то може да предизвика вече заболяване, което е заболяване на кръвта, наречено апластична анемия, или просто тялото не произвежда достатъчно нови кръвни клетки, което си е доста сериозно заболяване. И обикновено животни, на които е давано фенилбутазон, по принцип не се допускат изобщо в хранителната верига. И сега, какво предстои от тук нататък? Дори днес... Предстои до няколко дни да излязат вече резултатите от направените проверки, за да се види има ли такова лекарство съществуващо в месото, което вече е пуснато на пазара. Естествено и да се намери произходът все пак откъде тръгва всичко, тъй като румънците казаха, ние проверихме, няма в нашите кладници проблем. Проблемът е някъде по веригата. Има обаче и положителен ефект на острова от целият този скандал. И то е по-скоро за малките месарници и животновъди. Примерно Бранда Надиб, който е председател на Kew Guild, това е организация, обединяваща около 130 малки кланици, сподели днес, че тази новина е накарала хората, които обикновено пазаруват всичко на куп от големите търговски вериги, този път да се отбият в малките магазинчета на ъгъла на улицата си и да потърсят макар и непопулярни, но местни продукти. Много благодаря, Аспарух Йорданов. Впрочем, стана ли въпрос по тази тема, която ние утре казах, ще обсъждаме в студиото, за проследимостта на храните? Какво идва в тарелката, която купуваш от търговската верига сега? Говори ли се и за това в Лондон? То се говори отдавна, да не забравяме, че това не е първият случай. И преди имаше случай, където... Едно беше с кравата, но имаше и такива не толкова значими за целия Европейски съюз, но имаше случаи с доста по-лошо месо от конското. Нещо, добре, което европейците няма да хапнат в никакъв случай. Така че тук се следи изкъсо и случаите и не са и малко и за това. Много благодаря. Пряко от Лондон, Аспарух Йорданов. Сега връщаме се към големите финансови теми, Ади, защото се очакват важни решения на финансовите министри.